Здрасти, здрасти! Днеска по молба на един мой колега от село Козарско, няма да казвам кой е, само ще го отбележа във видеоклипа. Ще му проведа един онлайн урок, демонстрация, как се слагат ъглови хартиени ленти на вътрешните ъгли. Понеже момчето не знае, да му обясня, да му покажа. Мой човек, гледай и помни, дали се налага втори път да покажам, защото времето пари. Взимаш хартиената лента, така наречена, така прегъваш си я. Мерим да си я подготвим хубаво. Тук. Така. Късаш. Късаш. И взимаш си така шпаква десятка. 10 см, не номер 10 шпаква, да не се объркаш нещо. И налагаме материала. Хоп. Виж, гледай как става работа. Така, гледаш ли? Хубаво гледай. Така, ето сега мой човек. Нанесли сме вече материала. Вземаме си ъгловата хартиена лента. И обираш. И готово! Става по-хубаво от силикона, по-красиво, по-здраво. Ако искаш, ще снимам едно видео, там налично можеш да ми пишеш, по желание на клиента, мога да заснема едно видео, как да го финишираш. Ъгълчето да стане готино, красиво. Чак паяците, като го видят по ъгълче, да ги е жал да се хванат там. Разбираш? Няма да ми благодариш. Като се видим, ще почерпиш на ракия.